Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Крани. От доста време не сме играли тази игра и днес с Бай Монстъра решихме да подсъкаме на нея. А ако искате, още не забравяйте да пръсте лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка, също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Може да използвате и промокодите ми HEX21 и HEXPC21 за отстъпки в OZON.BG и стрим ще има утре, тъй като нямам никакви сили и просто няма да мога днес. Така че ще се видим утре 20.00, а сега ви пожелавам приятно гледане. Казвай окей ли или не, бързо. Казвам ти, на моя екран не е окей. Абе, и окей не е окей. Не знам. Нямаше фенерче на телефона. Не знам къде ми е телефона. Няма как да си служа да ми свети фенерчето на телефона в очите, брат. И ти така един, че си кьоров. Да, няма нужда да кьоровя по-бързо. Какво? Да окюравя по-бързо казах. Не го каза първоначално така. Да, оплетах си езика, добър ден. Верно ли не го казах? Език, как го оплиташ? О, монстър ще бъде бабичка най-вероятно. Винаги така, като сме малко се падам аз. Този защо е плешив? Ама виж, вече не показва кой е гранито. Ами... Да, но съм аз. Да ме да изненада. Ами аз се а не, брат, не ми се играе така, не, дай ми аз, моля те игра. Брат, не мога така, е. Аз не знам какво трябва да правя, ще ни избиеш. Ще се събудиш на 10 секунди. Майната ти е Василия. Мале, как обичам да спя, изобщо не ми се става. Така, Васе... баба идва за вас, ладури! Васе! Здравей! Какво правиш ти тука, бе? Абе, защо съм толкова грозен? Няма ми брадва. Е, как се поставяха капани? Монстър, как се поставяха капани? Няма да ти кажа, да не съм ненормален. Да, сега той ще го фара. Той се прецака! Умри! Не видя как хора за тебе. Сега имам чиста зона да си срежа нещо и нямам какво да срежа. Ще ти срежа главата. Мизерник малък е лад тука! Имам едни клещи и трябва да ми кажеш какво трябва да направя с тях. Не мога да минат. Да срежеш нещо. Ти забрави ли, че дупките не... за клякането вече не могат да се използват? Могат, ама са бъгави. Така, не са бъгави, не могат да минават през тях. Чук. Този дори не се опитва. Аре не! Добре, изгърбих го, малко бъгаво. Брат, защо ги шляпам с ръце? Имам подарък за теб. Имай си. Аз съм сложил капан обаче. Къде си го сложил този капан? Е, сега ще виж. Васе, искаш ли да ти покажа колко ти е полезен капана? Айде, чао, минах си. Моля? Е, този е паднал, чай ще го дигна. Дай, стай! Стай, бе! Така. Хайде, Васе, издигнах топ. Ти хубаво го вдигнам, аз пак ще го убя. То не мърда! Неймаре! Лягай! Така, то пич е в капан. Са, ако не завие наляво, добре. Зави наляво. Само, че накъде ще бяга, какво ще се въртиш в кръг ли? Жив е той, жив е! Отново е жив. О, боже. Добре. Не мога, не знам какво трябва да правя. Няма си представа, човек. Пътници сте, монстъре. Чакай, стой, виж. То, къде ме затвори, бе? Виж са, ти не мога да ужавиш, защото... Чакай! Штръкни, бе! Добре, ако сега не штракне, вече не знам. Ела. Ме кефи как като ме хванеш в капан, умирам. Ей, зерник! Убих го! Мое сепа! А, така. Убих го! Най-накрая. Никой да не ми помага. Монстре! Монстре в капан си! Чакай са, чакай. Виж, искам да ти демонстрирам как се минава през тези капани. Виж, гледаш. А, само да ти кажа, имаше врата точно до тебе. Няма да ма. Искам да го убия! Тебе последен ще те убия. Няма да ме мъчиш.
Бе, какво си направил, ти си ги наспамил тези неща, бе, брат? А, не бе, не ме ги активирай! Ма ти си много мизерен! Поне не ми ги активирай! Колко капана имаш? Ми аз няма откъде да мина, ако не ги активирам. Брат, аз за всички ти се схванах, човек. Не. Не. Чакай. Не завивай наляво. А така, той е пътник. Ма той тук има капан. А, той ще го активира! Мизерник! Не. Този знае да играе. Чакай, госпожа Анджелина. Шлюп! С кой бутон се кляка? Не знам! Охо! Леле, колко човека вляза? Тихо! Ама Васе, виж колко човека вляза! Еми, монстре! Заради тебе не мога да го хвана от 3 часа тоя! Искаш да ми кажеш? Значи това е единственото малко говедо, което не мога да хвана. Нали знаеш, че... Убих го! Мъртви сте всички! Нали знаеш, че се опитвах да му помогна по този начин, като му махам капаните, защото аз съм некадърен и не знам какво трябва да направя. Това е твой проблем. Добре, изгърби, гледайте. 4 човека е добре. Живи? Защото имате кръв, която трябва да ви изтече. Айде, джиджи! Ау! Дай ми на мен! Даде ми на мен! Монстъра ще ни учи! Васе! Охо! Аз не прощавам. Ти не прощаваш, еми съжалявам, обаче аз ще се измъкна пък. Хайде, искам само да те закарам до дупката и да се опиташ да минеш през нея. Само това искам. Добре, закараме. Даже ще те пусна да си влезеш вътре. Чакай, това е в училището, фак. Аз имам бухалка, не знам за какво говориш. Еми аз нямах. Така, хайде господин Паун! Моля ти се, действай като хората! Монстър, виждам те! Ай, умри, бе! What the fuck, абе, опреки си играта, бе! Няма да игра! Брат! Ти ебаваш ли се? Ти видя ли това нещо? Ами, по принцип беше далеч на моя екран, не знам за какво говориш. Далеч на твой екран? Аз имам собствен екран и мога да си преценя дали нещо далеч, не е далеч. Аз знам, че имаш собствен екран, монстър. Къде си? Майка, как може, бе? Абе, брат, да директно в газа си го натраках като животно. Добре. Всичко. Не може ли тази камера да... Как се пускат капаните с Хикс? Кю. И директно го плёкаш на земята. Ясно. Така. Чакай да внимавам, че тебе те знам какъв си гадняр. Брат, много съм бавен и сте твърде много. Да. Предишните ми бонуси за скорост ги няма и сега съм като лайно. Добре. Много добре. Какво си мислиш, че не те видях ли, бе? Смърт. Мен ли? Аз мога го убия, бе! Можеш? Не мога. Ми малко е бъгаво убиването. Малко? Не става от... Аааа, видях го къде си го убил. Ти мръсна. Майка ти мръсна. Тук има човек, който можеш да убиеш, ако искаш. Аз ви виждам имената през картата, нали знаеш? Да. Чай, забравяй. Еми, уби го. Ще го убия, бе. С Богом, приятелю наш. Ама не, то бъгва, наистина не мога ги убивам. Или те падат след няколко секунди, като ги удариш. Най-вероятно падат след няколко секунди. Добре, ама си тогава ще... добре, нашия приятел определено знае какво прави. Едната врата е почти отворена. Да, забелязвам. Това е много, много добре. Мисли си, че не го виждам в момента. Има един единствен проблем. Не знам къде е чука. Брат, задник такъв, оверпауърнат, бърз! Всички сме еднакво бързи. Не, не сме. Умри, бе, погледни! Най-накрая! Убили го! Сега, докато не умре, няма да се мръдна от трупано. Няма! Да ти дам да го дигнеш. Ще умира. Избесняло монстър. Смърт, умирай по-бързо. Така.
Тъй като... Стъкнах се в него. Нищо, сега ще умре и... Познай какво, няколко човека още се спалнаха, сега няма абсолютно никакъв шанс. Ами, по принцип, с темпото, което ние работим, да. Може ли то пич вече да припадне? Какво? Тя всички ли са насам? Окей. Само теб не те виждам. Само теб. Ти отиваш да отвориш другата врата, нали? Задник такъв. Аз штракнах капана. Това не работи! С кракането. На клича просто не съм обърнали нещата. Ми явно. Харесва ми, че са направили прозорците по-реални. Ай, помреш! А, не брат, това наистина не работи. Ма това не работи без базик. Аз си цъкнах, аз се сети да си цъкнах. Брат, ама това не работи, ептем. Тем вика. Работи бе, монстъре бе. Не, не работи, трябва да ги удариш, докато не мърдат. Не. Давай ти уби. Аз този, дето ти го уби... Бая трудно го убиха през стълби. Хубаво, на мен не ми работи така. Така. Дайте, момчета, давайте, момчета! Давайте ли, каза? Тъй като аз съм нагъл... Видях, че си нагъл. С кое? Ще разбереш. Ще ме изненадаш ли? Ми да се надяваме. Добре, един се хвана в капан. О, не! Идвам да го спася! А капан ли е, като му излиза за точките живота долу? Нямам никаква представа за какво говориш. Не, не е капан. Да, онази се опитва да ме накара да я следва. Брат, аз нямам какво да направя, това не е скапаната карта. Мразя я. Трябва ми кроубар и едно нещо да се срежа. Кроубар? Къде е кроубара, бе, монстъре? Не успях да го взема! Помост! Ошит, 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 там има капан. Маре, добре, че не ме подгони, човек, там имаше капан. Няма да коментирам. Okay. Поне знам къде е синия ключ. Брат, постига си бе, дебно бе. Не, хвали момичето. Аз отворих врата! Не ще, абе, не ще ме пусне капанта, бе! Ами, може би имаш 5 капана сложени, не знам. Да, айде, ще се хванеш в някой. Брат, затрудняваш ме. Значи скапаната игра някога. Къде е кроубара? Защо? А, добре. Тичай по-бързо, бе! Гледай, бе, брат, погледни по-бързо. Ма ти си баба, как искаш да тичаш? Ма и по какво съм, бе, брат? Знаеш ли бабки има да тичам? Ти е в Русия, нали? Добре, аз ще помоля много моите съотборници. Моля ви се, направете нещо. А да не се измъква. Ти къде си? Не ми си игра, повече аз си тръгвам. Аз не съм от училището за кухно тук. Аз не мога да изляза на отворени врати на всичкото отгоре. Гарна аз съм скапана. Отворил едни, ти искам да отвори другите. Да, знам, аз ти сложих капан, ако се опиташ случайно да излезеш от тук.
монстър е? Братари, грай бе, какво правиш? Що е така разсърден? Аз мисля, че мене подгони. Здравей. Не, стига да е! Е, колко човека уби? Афаката! Той аз не убих, но... Не, убих преди. Ма не, как мог тебе да те пусне на лесната карта, мене ме пусне на това нещо. Така. Ами късмет, другарио. Не! Не! Моля ти! Аз не мога да те хвани, а трябва да мога да те хвана. Погледни. А! Помощ! Айде бе, брат, не е честно! Ще си тръгна, ако ме убиеш! Ма това не е честно! Кефи ме тая, как си мисля, че я виждам. Я да я изпраска през стената. Убия нея! Убия! Ай, умри бе! Не, аз не мога да замахвам! Добре, попадна. Та бабичка трябва да има някакви апгрейди, не може да е толкова скъса. Тя не е голям инвалид от всичко. Монстре, принуждаваш ме обаче да направя нещо, няма... което няма да ти харесва. Как де? Ако го направиш, аз няма да сня по-чисте. Ева тук веднага. Няма. Веднага ева тук. Принуждаваш ме да си тръгна. Не, стой при мен. Ела тук, не ме изостави. Аре бе брат, не дей ми изоставя. Ми ти си ми парикадирал всички пътища! Няма какво да направя! Да, ти излез. Съжалявам. Не дей. Съжалявам. Моля ти се, не дей ти. Не дей, моля ти се. Не! Аре бе, брат! Няма как. Много ми е интересно къде ми изчезнаха парите. Мисля, че имах повече. Не съм сигурен. Няма значение, надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до следващия път.